Yeah. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with. Yeah. Футболни. Световното първенство в Катар започва след броени дни. Дойде и мигът заедно да преминем през най-важните факти около първенството. Информация, която вярвам, че ще ви подготви достатъчно добре за наближаващия мундиал, за да може като седнете на една маса с други фенове да изпъкнете с някой друг факт, а и да имате цялостен поглед над най-престижната надпревара в света. Трофеят е един. Кой ще го грабне? Преди да преминем към същинската част, искам още веднъж да благодаря на всеки един от вас, абониралите се за канала. Съвсем скоро преминахме границата от 40 000 абонати, което за мен значи наистина много. Приканвам и всеки, който още не е абониран, да го направи. Очакват ви много и най-различни клипове по време на световното първенство. Не пропускайте да ударите и камбанката и да бъдете от първите, които ще ги гледат. Последвайте и Футболен мозък във Facebook, Instagram и TikTok и скачайте в групата ни във Facebook Футболни. Започваме! Световното първенство започва на 20 ноември с откриващия матч от група А между Катар и Еквадор, а финалът на Мондиала е планиран за 18 декември. Цял месец футбол от най-високо ниво. Това ще бъде последното световно първенство с стандартния формат от 32 отбора. От 2026 и световното в Канада, Мексико и САЩ, тимовете ще нараснат до 48, дано поне тогава България намери място сред тях. Домакинът на таз годишната надпревара определено е екзотичен – Катар. Самият му избор предизвика доста полемики заради политиката на страната и доста консервативните виждания по някои въпроси, но за това след малко. Температурите в Катар накараха FIFA да вземе решение Мондиалът да се проведе през зимата за първи път в историята, по средата на повечето европейски първенства, тъй като през лятото в Катар би било непоносимо. През този сезон температурите там достигат до разтапящите 50 градуса. Затова ще се играе през зимата, когато средните температури в Катар са далеч по-поносими – 25-26 градуса, а стадионите ще бъдат снабдени с климатици, за да пригодят съвсем климата за футбол. Арабската страна е сравнително малка като популация с около 3 милиона жители и около 10 пъти по-малка площ от тази на България. Представете си! Що се отнася до брутен вътрешен продукт и икономика обаче, Катар е една от най-напредналите страни в света, разбира се, като се имат предвид и залежите в този район. Държавата изявяваше неистово желание да приеме най-големия футболен форум в света и решението това да се случи беше взето по време на управлението на футболната централа от страна на Сеп Блатер. Въпреки че САЩ беше фаворит да посрещне първенството през 2022, Катар, който никога не се е класирал за Мондиал, получи този шанс и така ще се включи за първи път в турнира. По-късно обаче самият Сеп Блатер определи избора на Катар като грешка. От посочването на страната за домакин през 2010 до сега се появиха купища спекулации за корупция и манипулация при гласуването, а скандалите продължиха с информация за експлоатация на работници по време на изграждането на съоръженията за световното и дори за смъртни случаи. Катар наля масло в огъня и като отсече, че хомосексуални, бисексуални и всякакви други посетители са различна от правенната ориентация, не са добре дошли в страната. Все пак уж полицията на място ще защитава хората от LGBTI общността в Катар. В добавка към това, средностатистическия фен, който иска да гледа световното, ще трябва да си плаща по скромните $200 на вечер, за да спи буквално в контейнер, подобни на тези, които в България се предоставят на бежанци. Можете да си сметнете колко би струвало по-луксозно настаняване. Минаваме към чисто футболния аспект на турнира. Той ще се изиграе на 8 стадиона, всеки от които изглежда меко казано впечатляващо. Тук е моментът да спомена, че Катар дори създаде чисто нов град – Лусаил, където е един от стадионите. Построиха се над 20 хотела в този нов град, както и нужната инфраструктура, за да може той по план, след световното, да посрещне близо 500 000 нови жители. Именно на стадион Лусаил с капацитет 80 000 места ще се изиграе и финала на световното първенство тази година. Откриването и матча между Катар и Еквадор пък ще бъдат на стадион Ал Байт в град Ал Кхор на 35 км от Доха. Този стадион е с 60 000 места.
На Лусейо ще се изиграе и един от полуфиналите на световното, а другият полуфинал ще се проведе на стадиона Албайт. На Калифа International Stadium с капацитет 40 000 места пък ще се изиграе матчът за трето място. Любимият на много от нас ВАР ще присъства и на световното първенство, като технологията от Шампионската лига с вграден чип в топките ще я има и на Мондиала. Така хората във ВАР стаичките ще могат да определят, например, има ли засада в някоя спорна ситуация полуавтоматично за по-малко от 25 секунди. В употреба ще влизат и по 12 камери на всеки стадион, както и новата 3D технология, за да може, нали, да се анализира всеки косъм, всяка фаланга на пръстите на кръка. И като цяло се чуда как ли са провеждали миналите първенства без тези ултрамодерни технологии и защо въобще ли сме ги гледали. А сега към груповата фаза. В група А попада домакинът Катар заедно с Еквадор, Нидерландия и Сенегал, като най-логичното тук би било Нидерландия и Сенегал да продължат напред. В зависимост обаче и доколко тежка е контузията на звездата на африканския тим Садио Мане. В група Б са добрите стари познайници Англия и САЩ, заедно с Иран и Уелс. Би било шок, ако Англия не излезе от тази група, а битката за второто място би следвало да е между САЩ и Уелс, които се срещат още в първия кръг мачове. Група С противопоставя шампионът от Копа Америка, Аржентина, на Лео Меси, за който това по всяка вероятност ще бъде последно световно първенство, срещу Мексико, Полша и Саудитска Арабия. Сходно на предходната група, Аржентина се очаква да продължи напред, а Полша и Мексико да дадат до голяма степен отговор на въпроса кой от двата отбора има достатъчно големи амбиции да се класира към осми на финалите още в мача си в първия кръг. В група D са световният шампион Франция, Тунис, Дания и Австралия. Тук очаквам изцяло европейска доминация на Франция и Дания. Датският динамит остави достатъчно добри впечатления на европейското първенство през миналата година, че да не вярваме, че и тук ще се представи стабилно. Тунис обаче никак не е за подценяване. Група E изправя един срещу друг два от колосите на световния футбол – Испания и Германия, а компания ще им правят Япония и Коста Рика. Два отбора, които вече са доказвали, че са способни на изненади срещу фаворитите. Нека видим дали този път ще подлеят вода на някоя от суперсилите. В група F е бронзовият медалист от световното в Русия преди 4 години – Белгия, заедно с сребърния медалист от онзи мондиал – Хърватия и Марокко и Канада. Тук положението ще е на литър кръв и метър кожа. Отново отбори от 3 континента и само 2 билета за осми на финалите. Канадците набират сила, водени от фурията на Байерн Мюнхен Алфонсо Дейвис, но Хърватия на Модрич, Перишич, Брозович и Ковачич едва ли ще разочарова. Белгийците пък разполагат с магиосника Кевин Де Бройне и още куп класни играчи от топ първенствата, включително с братята Торген и Еден Азар, за който това световно може да бъде същински ренесанс в кариерата му. Марокко пък по традиция си е един от най-силните африкански отбори. Група G ще противопостави съседите ни, сърбите, срещу рекордьора с 5 трофея от мондиали – Бразилия, Швейцария и Камерун. Тук все си мисля, че бразилците с младия Винисиус, Неймар, Жезус, Тиаго Силва, Маркиниус и още куп доказани имена ще завършат групата дори с 3 победи. Борбата за второто място пък ще бъде безмилостна. В последната група H попадат португалците, водени от другата суперзвезда на световния футбол Кристиано Роналдо, който стана заедно с Патрик Шик голмайстор на европейското преди година. Те ще срещнат Уругвай с Луис Суарес и Дарвин Нуниес, Южна Корея на Хюн Мин Сон и Гана с Инаки Уилямс и братята Аю в редиците си. Тук континентите са цели 4. Тази група поне за мен може да приеме добре познатото прозвище група на смъртта, защото силите изглеждат доста изравнени. Едва ли ще изненадам някого, като кажа, че най-големите фаворити за трофея са Бразилия, Аржентина, Франция, Англия и Германия. Сред потенциалните изненади на първенството се очаква да бъдат нидерландците, на които им е време да избухнат, португалците, които водени от Роналдо ще играят както винаги, като за последно, по традиция хърватите, които след представянето в Русия вече не са си никаква изненада, както и сърбите, САЩ, Уелс и Сенегал. Аз пък си признавам, че ще подкрепям Уругвай, който никой не слага в сметките, но ще видим накрая.
Сред звездите на турнира, към които всички ще вперят погледи, са играчи като Лео Меси, Кристиано Роналдо, Неймар, Килиан Мбапе, Кевин Де Бройне, Винисиус, Върджил Ван Дайк, Лука Модрич, Хари Кейн, Хюн Мин Сон и, разбира се, настоящият носител на златната топка Карим Бензема. Но общо взето, почти всеки един отбор на турнира има поне по една звезда в състава си. Големият липсващ отбор несъмнено е европейският шампион Италия, който сгафи в квалификациите. А сред най-бляскавите отсъстващи играчи от надпреварата са Мохамед Салах, Ерлинг Холанд, Мартин Йодегор, Пиер Емерик Обамеянг, Серхио Рамос, Преснел Кимпембе, Джорджиньо Вайналдум, Виктор Осимен, Пол Погба, Давид Алаба, Риат Марес, Луис Диас, италианците Джанлуиджи Донарума, Леонардо Бонучи, Федерико Кьеза, Марко Верати, Чиро Имобиле и още куп класни футболисти. Топ 5 най-скъпи селекции на Мондиала са Англия, Франция, Бразилия, Испания и Германия, като трансферната цена на играчите във всеки от тези отбори е общо понад, внимание, милиард евро. Големите фаворити за голмайсторския приз пък са реализатор номер 1 на световното в Русия Хари Кейн, Ромело Лукако, Килиан Мбапе, Карим Бензема, Неймар и Лионел Меси. В спор за приза за най-добър млад играч пък ще влязат таланти като Винисиус и Чуамени от Реал Мадрид, Гави и Педри от Барселона, Джуд Белингам от Борусия Дортмунд, Антони от Манчестър Юнайтед и Дейвис и Мусиала от Байерн Мюнхен. Много надежди се възлагат и на 21-годишният японец Такефуса Кубо от Реал Сосиедад, който доскоро беше собственост на Реал Мадрид. Далеч от прохождащи на футболната карта за играчи като Кристиано Роналдо и Лионел Меси, които вече споменах, за жалост това се очертава да бъде последно световно първенство. Ще се разделим с двама от най-великите в историята, които очакваме да блеснат още веднъж на най-голямата футболна сцена в света. Последно световно по всяка вероятност ще бъде и за звезди като Анхел Ди Мария, Томас Мюлер, Лука Модрич, Луис Суарес, Кевин Де Бройне и Еден Азар. Ако трябва да откроя най-очакваните двубои от груповата фаза, то гледайте да намерите време да се насладите на 21-и на Сенегал-Нидерландия, на 24-и Бразилия-Сърбия, на 25-и Англия-САЩ, на 26-и Аржентина-Мексико и Франция-Дания, на 27-и Испания-Германия, на 28-и Португалия-Уругвай и на 30-и Полша-Аржентина. Що се отнася до най-готините екипи на световното, то впечатление правят тези на Мексико, Южна Корея, Еквадор, Франция, Япония, Дания, Англия и Уругвай. Е-футболни, надявам се, че този клип ви хареса и ви беше полезен. Ако е така, ударете един лайк и не забравяйте да се абонирате за канала на Футболен мозък. Очакват ви много интересни видеа от мен по време на световното първенство. Нека заедно се потопим в магията на Мондиала. До скоро!